I
Najveći za isterenje. Kako studio za more. More music. Hadi kendisi geri dastaya ida. Amin, amin. Samo radost ima vrtaja dom. Amin. Hakeme čake ali kero izbiri jasla pes. Ajde, ajde. Gava vse kot je spenjasta. Ela, ida. Gabeša fakat kako divani. A udobno divani. Gabeša manje nalitanja. A pa belanja se da kašaja. Ja fatu će, ida. Pravo si. Danjuša. A oj mansa kasovu nalitanja. Bučuga kareši, Jani da. Buci uga. Jani se me dosa. Kanka já tô querendo descansar pequeno. Mi kuhnja da hinjani da. Mas tepće. Gore, džavo kotate se onda kavate. Dati demo to telefoni. Samo Miki na mas vrđinu, uši gotovo. Da, je gotovo. Samo došao sve. Ajde. Eto pekarite.
Na jakite? Mate Vasko! Evo me Vasile! Na jakite Nedolčo? Как беше? Башко? Недолчо отпред на пътя. Винетки продава. Винетки продава Недолчо. На пътя, на пътя. Нема го. Една чекево. Да, супи расата. Ама вече на най-важно. А краса? Отце! И вас. Амин. Амин. Quero matar de Slavo, tá bom. Ao studio ustedes, mamá. Acá se fue el corazón. Acá quiero cutie de bleske. Amin, mira, amin. Всичко благодаря. Най-вече изтерение това. Най-важно. Благодаря за всичко. Ничко се смея. Дали? Sa kobali, kobiava. Amin, amin, amin. Jera kanate, kasabo. Много здраве ти пожелавам. И до година имаш. Амин. Айде, чите добре. Еми, чая. Най-важно. Ево на Мича е туда. Се хари за това на... Ето ме добре. Levou aquele que é como gesso. O doutor bagunçando, não é? Eu vou escrever tio. Шката, ма не можеш, иска да е силно стаята. Тремерите на лъсани и да ме българи. Шака се Таня, ки ли стая? Седени на ти. Ой, биринги. А тя не си. По-поле с неги? Stare žene gdje Zapowiadajte! O, stolvetnik sam si napravil kilingare tu. Tamam, prena kasabo. Da, verno kasabo. Da bom se mandate bagunço na paravnike te dikem. Ела те натки. А тя вапа вапфулочи. Баба Самара. Таня, първо керси го това. И Таня ги имаше без... Ами Таня само на кога дарал. Херли. Айде Стефчо пура. Баба сти мама. Да, дете натки. Бутваше на менге бут. Продължано, амаре, вече си изпълнен. Аз съм благодарена. Най-вече за изтерението. Ме превно къде кина. Ани, кашманде. Така Янис.
Yani skiristaya, kakak de oro para bagus ya sampai sasi serenye keresana. Yo me tanya kira que me suena. Bravo si ya no se cajo. Oşanın çomda uçanın. Ha seda çikolata mı? Çao ya si me. Nasıl tebeşlerini alıp buraya almayı, zaşta ipetleri ki, ne kadar o kente. Onu sayıyor. Kaptan çok ve potirika. Seriously? Aşağı aşağı bana. Spavno tebi ličilo i more sa zajedno. Sad na харшимо маги. Ajde kažem pre svega da ova istorija. Amin, slava na Boga. Najveće sa isterenje. Amin. Това е най-важно. Всичко останало ще постигнете. Дайте долу, парите на пенаши ще поживеше да кинето ме ги имоти. Амин. Аке оди права, оди боря, заедно. Амин, Матсо. Те баба ги чекате ли касам. Angarda uma história. Dele uma história, karışına ne? Sadra karışma ne çimende. Bravo lan ay kapı. Hadi çıkar, sadra fena varısın. Süper. Bu burada kerden arız, tu hoşane. Hadi çıkar. Naspirinde. Naspirinde. Това е верно. И бо, жи опосредно сме маро и бо до 3 часа. До 3 сам бърноща. Завес успеем. Да сте живи, здрави всичките, и снахите, и децата, и... Това е най-важно. Така. И братята, само да това с тебе сте. Това е най-важното. Първо здравето, след това останалото Бог ще го прибави. Точно, бат, така е. Това е най-важното. Така е. Значи ме харис, да мнава на най-коментар. На най-вате, на най. Добрата. Bravo, super mensagem. Para um que Браво! Здравствуй! Така на тебе. Агатка. Леботика керотка само да го Маго да име за изцелението и за дома. Ей, доказано е, професор Пенята ми. Благодариме на Господа. Живо свидетелство. Моро да живото си живо свидетелство. Мада на дена. Мада на край на шат да живо. Останата дума е на Господ. Ой, карачка ще крени. Бичиски са кренат грозно на маймунът венега. Само мадеха, Da se radva za decata, za semestru. A bude kako što vidi. Čivali kaj kaj grozno. Сега ски препоръка. Кой сам те Андрей прекъсна. Дих как е моя да пагил. Веко аз имам. Хайжано, каба, сотра е чудно.
Amin. Deci nu tot de vengo. Caucas to baš napravo. Nele posluče. Amin, amin, Gospodi. Zdrave to najvažnije. Kajer benetke. Amin. Сиди то жълто вика. Аки? Жълто, златно, Андре. Айде, жълто, така е обори. Това да ко спална с мене. Така, тя ни скири спална. Я не събота с Андре. Кака ти е Таня? Ке обори? Пе студио сте? Да те бъде сигурно баба. Амин, Господи. О, да бъде сувингяр с и ценингяр с Наистина. Това най-важно мучу. Така е. Благодарна се, девойски. Направо, нашият платина са мене девойски. Да. Стина са те беше сборил, но тя парал, но тирке смо прав. Кадара са ни катаросто, бе, така пена с очава, чаве. А само не си убете жа. Дай, така перо, как ще ме. Най-сетне те перо. Tu n-ai seama te vor. Така и на вас, на децата ви да правите, мерси, да си. Бог да благослови този дом. Амин, амин. Благословено да си малко на сърцето. Така е, Славя ви да бъдете успешни, много здрави, много щастливи. Това е най-важно. Благословена. Бог да те благослови. Леле, Кергян, ма не купърти не Няма съм мръза. Тя е много тежка. Вчера, че ми бега. Вика, ние още чета, не стири спално е чак. Така, тя не стири спално. Mi je engalio i na liđa, te skava vlaki. A kička tu kja nije od srce poževa bila. Daj skoro. Eto je poznata, eto je, kje ta mi bengali. Dikate čaki srca, evo da ste ga kjer kada je skali. Ena stavila si skrtka kada je moja. Kada na Marika. Sempre sto con la cara Evo, Ani. A che ci cazzo chieda? Amin. Няма авторски права. Няма авторски права, не да се тревожиш. Няма. Изсвирили инструмента, метаето баша ги мами. Верно ли? На нас им ги амчука. Да е така. И камера се бамби. Виж колко е сложно. Сложно е, помислиш. Така се иска цака. Бързо измукляме бойка. И назад.
Халелуя! Бог да благослови притежателите на този блок. Бог да ги формира като най-голями, като най-силни, като най-мощни служители. Хайде, Борянки, чакай керамика. Бог те благослови, дева, с здраве, с радост. Жамте хан Марокко дар кофтори всичко така бе. Капотинги очува. Ай, бойка раздвоисари дикой. Разложава се. Буцилче, он как герман дешира. Добре, да крачи са още химиотерапия. Айде случай. Кој кажеш за баща ми, бе? Най-силни. Канаде влаве сме во гесте, Канаде влаве сме срце сте, ме чувствинав ти сила, ме чувствинав ти любов, благодари нама, дева туке. Битаро синьо безсилно, битаро синьом слабо, но ме туса дева, винаги синьом всичко. Смирено мангавтут англаманде, ирине товоги карикманде, ка благословинавтут, сила сам камурявавтут, me bastende chado, me caí keraftu, kablago slovinaftu, silasam kavuryavaftu, me bastende chado, me caí keraftu. Aleluia, Господи. Благодарим ти, Господи, за голямото чиние. Благодарим ти за радостта в сърцата на Господи, че ти зарадва всеки, Господи Исусе. Благодарим ти, Господи, че Бог е ценен в очите ти. Благодарим ти, Господи, че ти направи в него нещо, което той ще го запомни, Господи. Че трябва да служи на тебе, Господи Исусе. С дома си, Господи Исусе, с своята съпруга Божия. Да издига винаги името ти, Господи, защото той е избран. И няма кой да избяга от ръцете ти, Господи. Аз ти благодаря за него, Татко. Благодаря ти, Господи, че ти ни го даде жив и здрав и благословен Боже. Благодарим ти за милостите ти, Господи, защото ние мислиме, че сме изоставени. Но точно в изпитанието, Господи, ти си до нас. Точно когато си казваме, че няма никой, ти казваш, аз съм до теб. И никога
няма да те оставя, никога няма да те забравя. О, Боже, може би майката остави детето си, но ти нас никога. Защото ти ни изкупи с твоята кръв. Ние сме платени с твоята скъпоценна кръв, Господи. И никога няма да ни оставиш. Ние сме сънаследници на Твоето царство. Благословени сме от Тебе, Господи. И Ти искаш, Боже, ние да Ти служиме с дух и истина, Боже. Винаги да търсиме Тебе, снабдителя, благословителя. Винаги да търсиме Тебе, Господи, защото Ти си цар. Ти си господар на животът ни, Господи. Никой няма право да вземе животът ни, Боже. Само Ти имаш това право. Защото Ти ни го даде, Господи. Правото имаш само Ти, Господи Исусе. Ние Ти благодарим за Боре, благодаря Ти за всяка една моя сестра и мои братя. Благодаря Ти, Господи, че ние сме в Теб и Ти доказваш, че ни обичаш. Винаги си доказвал, че ни обичаш, Господи, и ние сме в Твоите ръце, защото Ти даде кръвта си, Боже. Много кръв се лее в този свят, Господи, но една е, Господи, валидна и това е Твоята кръв. И ние Ти благодариме за всичко. Нека, Господи, този дом да бъде благословен. В този дом да има винаги радост. Винаги в този дом да има благословение, Господи. Да почувстват само Тебе в този дом, Господи. Нека, Господи, винаги трапезата им да бъде пълна, Господи. В изобилие, Господи Исусе. Нека, Господи, сега само да им връща седам до крако, да им даде, Господи, радост. Радост, Господи, в сърцата им. И нека да Те търсят, Татко, защото Ти си снабдителя за живота ни, Татко. Благодаря Ти от цялото си сърце. Благодаря Ти, Татко. Амин, Боже, благодаря. Отче, да бъде благословено името Ти за Твоята милост, сила и благодат. Татко, благодаря Ти, че още веднъж ни даваш уверение и вяра, Боже, че Ти работиш в животите ни, святи небесни Татко. Боже, благодарим Ти, че виждаме чудесата Ти и знаменията Ти, Господи Боже. Всеки път, когато издигаме гласа си към Тебе, Ти си готов да слушаш и да отговаряш. Татко, ние Ти благодариме дори когато забавиш отговора Ти, Боже, защото Ти даваш отговора Ти на правилно време, Боже, на силите и славата. Татко, благодарим Ти за всяко изпитание, което е дошло до живота ни, Боже, защото това утвърждава вярата ни в Тебе, Татко. Ние Ти благодариме, Боже, че Ти не си ни оставил сираци, Господи, на силите и славата. А както пише в Словото Ти, Ти си ни осиновил, Господи, и ние сме Твои синове и дъщери, Боже, на силите и славата. Татко, ние Ти благодарим за това, Боже, че всяка сутрин отваряш очите ни, че всяка сутрин слънцето на правдата изгрява в животите ни, че всяка сутрин управляваш нозете ни, Господи, да ходят в правилния път, небесни Татко. Боже, нямаме думи да Ти благодарим, защото умственият капацитет няма такива възможности. Но ние Ти благодарим от дъното на сърцето си, Боже святи. Благодарим Ти за всеки ден, който си ни подарил, Боже, за всеки ден, който си сътворил, за да се радваме в него. И Татко, благодарим Ти за съвършеното изцеление на нашия брат, Боже. Благодарим Ти, Господи, за всяко изцеление, което вършиш сега, Боже святи. Благодарим Ти, Татко мой, че Ти променяш човешкия живот. Благодарим Ти, че Ти имаш по-добро начало и бъдеще за нас, Татко. Благодарим Ти за децата ни и за семействата ни, които, Господи, ще търсят и търсят лицето Ти сега, Боже святи. Благодарим Ти за нашето вярващо потомство, Боже, което ще върви в пътя Ти, Господи. И както казваме, Татко мой, искаме да оставиме наследство от Тебе на потомството ни, Боже святи, защото това е истинското наследство, което няма да се развали. Наследство, което няма да се провали, Боже мой, а ще придобие живот вечен, Татко. Господи, предаваме семейството си в ръцете Ти. Боже, благославяме с този дом, Боже святи, със святия Ти дух, да обитава на това място, да обитава във всяко едно сърце, Боже, да обитава в живеещите на този дом, Боже святи. И Татко, всеки, който ще влиза в този дом, да усети Теб, да усети присъствието Ти, да усети помазанието Ти, да усети мирът Ти, Боже, на силите. И понеже Ти казваш, Господи, че Твоят мир ни даваш и Твоят мир да оставяме, Боже, ние наистина оставяме мирът Ти, Боже. Татко, благодарим Ти, че можем да бъдем съпричастни с радостта и с тъгата на нашите брати и сестри, Господи. Благодарим Ти, че името Ти е велико, Татко. И само когато се спомене името на нашия Господ Исус Христос, да трепери под нозете ни, Боже. И ние, Господи Боже, сме повече от победители с Тебе, Татко. Няма болест, няма дух, който да може да устои на името Ти, Господи, а всичко се сразява, небесни Татко. О, Боже, благодарим Ти, че имаме такава привилегия да се наричаме синове и дъщери на Всевишния, Всемогъщия
всезнаещия Бог. Татко, благословено да бъде името Ти за благословението на този дом. Благословено да бъде името Ти за благословението, което си ми дал с Духът Ти свят, Боже. Благодарим Ти, че можем да бъдем единни в Тебе, Татко. Дори да сме различни по вид и по характер, Господи, ние сме единни в Духа Ти, еднакви сме, Боже святи, защото Ти казваш, Господи Боже, да се наподобяваме на Тебе. И ние се опитваме, стараеме се, Господи, да приличаме на Тебе, да разбираме характера Ти, да разбираме кога искаш, какво искаш да ни кажеш, Господи Боже. За това Ти благодарим, Господи Боже святи, че Ти вдъхна в нашето жизненото си дихание и ние станахме повече от победители с Тебе, Татко. И нищо не ще ни поклати, Господи, когато очите са ни насочени към Тебе, сърцата са ни прилепени към Тебе, Боже. Няма кой да ни победи, святи небесни Царю. Затова Те издигаме, Царю на царете и Бог на боговете. И Те казваме, Боже, че Ти си цар на царете и Бог на боговете в животите ни. Ти си водача ни, Господи, святи небесни Отче. И няма да се обоим от зло, защото Ти си с нас, Господи. Татко, благодариме Ти, Отче. Предаваме в ръцете Ти всичко, Господи Боже мой. И Ти владей, и Ти царува, и Ти властвай, Господи, във всяка сфера от животите ни, Татко. И всяка тъмнина в живота ни превърни в светлина, небесни Отче. Всяка слабост в живота ни, Боже, да бъде силна. Там, където сме слаби, Боже, направи ни силни, Татко, чрез Словото, което изговаряш върху нас, Господи Боже. Отче, ние искаме меча, святи небесни Отче. Искаме и шлема, Господи Боже. Искаме и наградника, небесни Царю. Така че да бъдем и силната Ти армия, Боже. Защото ние не сме сухи кости, Господи. Ние сме армията, която Ти призова по име да воюва. И, Боже, ние ще завземеме територии и ще прославим името Ти, Боже. Не, че ние влизаме в битка, Боже, а защото Ти вече победи, Господи Боже. И само ни даваш да се насладим на победата, Татко. Да бъде благословено името Ти от сега и до века. Амин, Боже. Халелуя, Татко мой, благодарим Ти, Отче. Халелуя. Отче, ние Ти благодариме, Боже. Благодаря Ти за победата на кръста, Татко мой. Благодаря Ти за пролятата Ти кръв, Татко мой. Благодаря Ти за Боже, святи душе. Благословено да бъде царското Ти име, Исусе, святи. Че Ти каза в Словото Боже, истинските повярвали няма да умрат, но ще живеят. Господи, ние виждаме живота, който си дал върху Боже мой. Виждаме тази бащинска прегръдка, Боже мой. Вижда тази бащинска целувка, Боже мой. Виждам болката на един истински баща си, който протяга ръка към своите си деца, Боже, и ги избави от всяка трудна ситуация, Боже мой. Благодаря Ти за победата, Господи, върху Боже, която виждаме, Исусе. Благодаря Ти за семейството му, Боже, че ги виждам радостни, щастливи, Исусе. Че не допуска скръп и болка, но Ти даде радост и веселие, Татко Боже. Аз Ти благодаря от дъното на сърцето Ти, Господи, че виждам този млад мъж, че той е жив, силен, Господи, готов за Теб, Исусе, святи душе. Вече готов да Ти служи, Боже мой. Благословено да бъде името Ти, Татко мой. Един войник, Господи, трябва да воюва с нас. И победата е, Боже, в ръката му, Татко мой. Благодаря Ти за истинската победа, Боже. Благодаря Ти, Господи, за промяната в живота му, Татко мой. Издигам този дом, Татко, за радост и веселие, за благословение и радост, святи душе. Никога не отнема радостта от живота. Амин. Изобилно изливай върху тях, Татко мой. Нека ръката Ти да бъде като щит върху тях, Татко. Пази ги от влизане и излизане, Боже мой, от всяка страна. Да бъдат, Господи, запазени от десницата Ти, Татко мой. Благодаря Ти, Татко, за тях, Исусе. Благодаря Ти за радостта, която даваш да виждаме, святи душе. Боже, Ти си победил, Господи, на кръста, Татко. И един от разбойниците каза, спомни си за мен, Боже, когато отиваш в Благодаря Ти, че Ти ни виждаш и си спомняш за нас, Господи, ни обичаш, Татко. Не сме Ти безразлични, Исусе. Светът Ти е безразличен, Боже, и ги оставяш, които не вярват в Теб, Исусе. Но ние сме ценни в ръката Ти, Татко мой. Ценни сме в очите Ти, Татко, и Ти ни виждаш, святи душе. Ти преглеждаш сърцата ни, Исусе. Ти виждаш, Господи, вътре какво е, Татко. Ако е хаос, Боже, Ти поправляваш и наставляваш, Исусе. Ако е безредица, Боже, Ти
Ти наставляваш святи души. Настани си удобно в сърцата ни, Татко. Вземи правото си, Господи, като цар и господар в живота ни, Татко. Благословено да бъде името Ти, Царю на живота Ти. Благодаря Ти за жизненото Ти дихание. Благодаря Ти за живота всеки ден, който ни даваш, Татко. Това не ли е велико, Боже, всеки ден да отваряме очите си и да казваме, че Исус е Господ на всички. Господи, Ти си единственият, Господи. Ти си верният, достойният и святият, Татко. Няма подобен на Теб, Исусе. Ти си най-добрият баща, Боже, който ни прегръщаш, който ни целуваш, който ни каниш. Взимаш Господи страданието ни, даваш ни радост и веселие. Където отидеме, Господи, като при Тебе има думи на вечен живот, Исусе. Само Ти ни обещаваш живот, Татко мой. Никой друг, Татко. Благословено да бъде името Ти от сега и до века. Амин, Боже. Амин, святи души. Алелуя. Благодариме на Бог, че ни избави и ни даде радост. Наистина, винаги ще имате тази радост. Който живее под покрива, той ще пребъдва под сянката на всемогъщия, на великия Господ Бог. Който живее под покрива, той ще пребъдва под сянката на всемогъщия, на великия Господ Бог. Ще казвам на Господа, Той е прибежище мое и крепост моя, мой Бог, на когото уповавам. Ще казвам на Господа, Той е прибежище мое и крепост моя, мой Бог, на когото уповавам. Хиляди ще паднат от страната Ти и десетки хиляди от десницата Ти, но до Тебе няма да се доближи. Алелуя, Боже. Хиляди ще паднат от страната Ти и десетки хиляди от десницата Ти, но до Тебе няма да се доближи. Ще казвам на Господа, Той е прибежище мое и крепост моя, мой Бог, на когото се надявам. Ще казвам на Господа, Той е прибежище мое и крепост моя, мой Бог, на когото уповавам. Хиляди ще паднат от страната Ти и десетки хиляди от десницата Ти, но до Тебе няма да се доближи. Хиляди ще паднат от страната Ти и десетки хиляди от десницата Ти, но до Тебе, море, няма да се доближи. Ще казвам на Господа, Той е прибежище мое и крепост моя, мой Бог, на когото се надявам. Ще казвам на Господа, Той е прибежище мое и моя скръпва, мой Бог, на когото се надявам.
Тереги. Маро, така нещо. Давай. Айде, давай. Давайте. Войда, айде, че трябва да тръгва. Те бойке давай, ме да кирката да хотери. Айде. Мама, там ги дек се бе. А, че ти? А, кафеоно са така диски на нас. Айде, Бойче. Морингьоман, кажеш му ясно. Два. Утошана в кайтуана. Айде, пейте, давай. Ето да гам. Ели масаро кяргана. Утошана в кайтуана. Небо живо позинява. Утошана в кайтуана. Ели масаро кяргana. Утошана в кайтуана. Небо живо позинява. Щастливо синьо, медуса дева, ето мандева рака. Лошана дева, край синян маца, благодари на тебе. Лошана дева, край синян маца, благодари на тебе. Лошана в кайту пења, лошана срте живина. Туке девла те гирава, пророала преславина. Лошана в кайту пења, лошана срте живина. Туке девла те гирава, пророала преславина. Щастливо синьо, медуса дева, кај туман дева рака. Лошана дева, кај сињан манца, благодари на тебе. Лошана дева, кај сињан манца, благодари на тебе. Родене девое, жигана си време. Родене девое, саворе. Одел пене, мукере светос, авентуме, ко вечно животос. Наритуme, iskupingyo, baricena, tumenge puatingyo. Naritume, iskupingyo, baricena, tumenge puatingyo. Amin Bože. Sigo je Boresa teteremi, so sigila di chiamami un po' di cagliere cate girava so sigila, riperam devo fare girava Давайте те бойке. Молингьоман. Молингьоман като снете. Бойке, пей тази песен и се дойде семейството тук отпред. Ние всичките да ги благославим да се молим за тях. Благодари на Федереске, кај наме красманте одбера, пари сила ов, гиња сман, ни сарте на одбера.
сила, овдинја сман, ни сартена отмера, морјома, тај шуњазман, одговори, овдинја сман, морјома, тај шуњазман, одговори, овдинја сман, туќе ме вечно ка сужина, туда најде завистера, Боге се вечно ка живинец, тај маца вечно ка овец, ме Боге се вечно ка живинец, тај маца вечно ка овец, морјома, тај шуњазман, одговори, овдинја сман, морјома, одел шуњазман, одговори, овдинја сман, морјома, тај шуњазман, одговори, овдинја сман, морјома, одел шуњазман, одговори, овдинја сман. Амин. Давам ти слава Божја, давам ти слава. Тафи, ајде тој ти. Тања, ще пееш ли? Ани, давай. Чакай да ви чакай. Какво сме? Кажи ми. Говорим с мен. Защо си се? Ани, ајде да се моли. Ставај, ајде. Ева да се. О, халелуја, святи Боже, благословен Боже, Почитаме Те, Господи, на Татко, почитаме Духа Ти, почитаме Те, почитаме присъствието Ти, Боже. Славяме това Присъствието Ти, семейство, Господи, самодайно върху нас, Понеже е писано, Господи, когато благославяте, ще бъде благословен. И днес, Господи, в този ден, благословен за тях, Боже. Ето ние се събрахме, Господи, ние ги благославяме, Боже. Първо, Господи, Ти благодариме за голямата радост, която дойде в живота им, Боже, за изцелението, което извърши в живота им. Благодариме Ти, Господи. Отдаваме Ти цялата слава, Боже. Господи, няма да спреме до тук, защото ние знаеме, че те първа, Господи, благодарностите към Тебе започват, Боже. Защото, Боже, ни обещахме, Господи, че където отидеме ще прославяме Твоето име, Боже, за това, което си извършил с нашия брат, Боже. Татко, ние днес издигаме това семейство и Те молиме, Господи, нека Твоята защита и протекция да бъде винаги върху тях, Боже. Аз Те моля, Господи, да отдалечиш всяко зло от тях, Боже. Аз Те моля всеки проблем да стои надалеч от тях, Боже. Аз Те моля да има, Господи, бариери около тях. Аз Те моля, Господи, за Твоята защита, за Твоята протекция, Боже. Аз Те моля, Господи, Божи святи,
Огъня на Святия Дух, Боже мой, винаги, Господи, да ги води, да им говори, Боже. Моля Те, Господи, да ги употребиш мощно и нека Те да бъдат причината, Боже, мнозина да повярват, Господи. Нека да бъдат причината, Господи, за квартала ни, Боже, да се покайва. Защото моят брат има много силно свидетелство за напред, Боже. Моля Те да го облечеш в сила, Господи. Моля Те да сложиш слово в устата му, думи в устата му и където ходи, Господи, Боже мой, да изговаря, Боже, това, от което имат нужда хората да чуват, Божи святи. Умолявам То, че в името на Исус Христос сега за неговата другарка, Боже, моля Те за двойна сила върху нея. Видяхме силата Ти в нея, Боже. Видяхме тя как го хрепеше, Господи. Защото Ти наистина, Боже, доказа, че жената е помощник. Боже, благодариме Ти за сила. Благодариме Ти за силата, която видяхме в нея. Моля Те, Боже, от тук насетне, Господи, мъдрост върху нея. Мъдра жена, мъдра, силна жена, която да стои до своя другар. И винаги навсякъде да бъдат заедно, да бъдат в единомислие, да бъдат в единство, Господи. Облечи ги, Господи, в сила. Моля Те, Боже мой, Господи, да я направиш ревностна, Боже. Моля Те, Господи, да употребиш по начин, по който Ти желаеш, Боже. Моля Те, Господи, нека всички видят промяната в нея, Боже. Защото знам, че Ти нещо влагаш сега в сърцето й. Знам, че Ти правиш нещо ново в нея, Боже. Защото както той мина през огън, така и тя мина през огън, Боже. И когато златото минава през огън, то бива пречистено, Боже. Ти си ги пречистил и си ги подготвил като златни съдове, Боже, за да може да наливаш в тях, да преливаш, Господи. И тези съдове нека да преливат и да предават, Боже, да предават, Господи, силата и помазанието Ти на народа. Татко, благославям децата им да бъдат изобилно здрави, да бъдат щастливи, Господи. Никога нищо да не им липсва. Винаги да имат храна на трапезата си. Винаги да има Твоят мир, Господи, мирът Ти да се носи в този дом, Божи святи. И нека Твоят мир, Боже, където отидат да го носят, Господи, и където стъпват от днес нататъка, Боже, аз Те моля да завладяват души за Тебе, Боже. Благославям цялото му семейство. Благославям целия му род, Боже. И нека те да бъдат причината, Боже. Целият Ти род да бъде, Господи, спасен, Боже мой, да бъдат за Тебе. Благодаря Ти, Боже, че имах право да се моля и да искам от Тебе, Татко. Всичко това попросих в името на Исус Христос, Боже мой. Амин. Благословен, Боже, велики. Татко, благодариме Ти за мира Ти, за силата и за помазанието Ти, Боже. Благодариме Ти за чудеса и знамения, Господи Боже святи. Ето, Боже, предаваме всичко в ръцете Ти, Господи, и Ти управлявай, и Ти направлявай, и води, Господи, така както Ти се вижда угодно. Защото само Ти знаеш, Боже, човек как стои пред Тебе. Само Ти виждаш кое сърце е разположено пред Тебе, святи Татко. Боже, толкова Ти благодариме, Господи. Наистина нямаме думи да Ти благодариме, Отче. Господи, благословено името Ти от сега и до века. Амин. Алелуя. Заповядайте на трапезата. Бойкика, жаратка, койка. Материално ще се бета. Абе, защо си сърди? Благослови ги, Господи Боже, сега билието на Святия Ти Дух. Благослови оператора, Господи Боже. Храни го, Господи, не го пускай никога, Татко, не го давай мира. Никога да не се отклони от пътя Ти, Боже. И, Господи, говори в сърцето му, говори в ума му. Боже, покажи му, че Ти си най-верния, най-славния, най-могъщия и най-великия. Татко, нека да Те потърси с любовта си, Господи. Татко, Ти да го хванеш и да го наречеш свой приятел. Амин. Амин. Оклипи.